Здравейте! Днеска започваме изкачване към хижа Чавдар от село Буново. Тук сме с Тонката. Никой не го знае, ще го разберете в следствие. Верен другар във всичко. И тук сме точно на моста на Буново, който е страшно красив. И продължаваме напред. Нали, Тонка? Да. Вижте го, с твърдак ще спуска. Как Нагуби на 3 пускам, бара. Оле. Продължаваме напред. И тук почва равничко. Сравнително. Каква красота тук. Ма тази скала е почнала да се рони тук и то доста добре. Тук е малко да загреем. Това е разликата с Лукорско, че тук имаш една така малко по-равна част и после качва денивелацията, докато там в началото директно качва и сърцето ти... Да. Ако си отишъл с колата, направо сърцето ти не знае какво се случва. Той към Мургаш същата работа. В началото е бах ти байра, човек. Да. Направо... Ти откъде го качва? От Бухово? Да. Мамата ми се еба. Защото аз го качвах, опитах да го кача с джипа от Кремиковския манастир. И караш по един... И ми караш по един доста равен път, докато не дойде първия наклон с 50% наклон. Беше е така. Пак му майка. Да. Но казва, че от Бухово е най-добре да се качи. Там чак толкова няма, ама има. Да. Едни на около 25-30% е такива неща има. Да. Което си е доволно. Тук малко водопадче. Точно тук се къпахме. Да. Те ще го направиш? Да, бе, то си става, то е доста дълбоко това. Да. Да. Много яко. А това е замръзнало даже. Защото слънце няма. Замръзнало е. Да, тук има северни такива участъци. Тук. И тук вечер си падат температурите със сигурност доста. Пляки. Така, има малко. Аз тук правичък ще го изкача. Имам блокаж на задния диференциал. Изпусна ми блокажа. Да мога го попали. Да. Има. Аз затова свалих яките, защото. И кой че един месец никой? Не. Един месец си плит ушите и се надявам, като се върна от отпуска, да. Тук сме на шляки-пляки частта. Сега аз ще мина от тук. Добре беше. Да. Гледай да не затънеш. Не, между другото, толкова има такива части са тук по-долу, защото водата се стича надолу и... Тук викаш по-равни. Там горе стават едни такива завои по-нагоре.
Макар че помня, че точно преди хижата имаше една огромна локва, но ще видим. Тук има тор. Пътеката ми е по-интересно, колко ще кара. Ще е интересно. Да. Но според мен доста ще ти изкефи. Сигурен съм. Аз се доверявам изцяло на твоята преценка, щом кажеш, че е готино. Готино е, да. Не е бруталия така. Само последната една трета е по-рошава, ама сега няма как. Има и бруталика, Да. да. Тук доведахме едно момче, той колко още има догоре. Бранкя, после надолу. Ама вие казахте, че ще е леко, а той буташе надолу. Му викам, човек, то по-леко от това. В смисъл, в парка. Тия хептен. Да. А той с диеч колело е, бати, сега. Викам, пич, да си с някакъв твърдак нещо, окей. Няма бати аматьор. Да. И повече не е крал с нас. Той ни нагоре се Не, ние надолу. да кара за. Ама той... Абе, тук загрубява. Тонка, не знам какво да ти кажа. Само не минай през тази локва, тая е дълбока. На 100% я виждам. Не, че тука... Заварах малко. Да, по-добре. Минава се, карай му. Да! За нашите стандарти. О, аз си измия гумите, да. Lady friendly. Да. Ама се излиза верига. Да. Това на как трак. Аз ти казах да ти дам от моето, ама... Абе, честно кажа, не очаквах да има толкова вода тук. Не е валяло скоро. Това са на места. Да, бе. Това последното. Аре, аз съм прасе съм, ама. Същам как ме дърпа. Тук си е свинярщина. Аз ще скажа, не съм бил на толкова мокро тук. Да. Ма не очаквах. Освен да има сняг нагоре и да се е стопил. Защото не е валял от... Една седмица не е валял. Това ти казвам, че... Някаква аномалия. Роди ли се? По-лесно се върти. Да, много приятно. Тя май си имаш име тази хижа. Но не знам дали е хижа. Марковец. Марковец, тук има чешмичка. Айде, да. Явно. Защото не е валял. Него и Николайчо. Ники! Включваме се от финалните стъпки. Или врътки по-точно. Имаше доста кал, доста въртене, доста денивелация. Бира и шкембе. Ама това после. Опа!
Чикирики. И сме вече на хижа Чавдар. И след малко ще покажа в какво състояние са ни колелата. И защо пулса ни е на 180. Ууу, че хубаво. Yes. Спокойно, Джони, спокойно. Ето в какво състояние са колелцата. Може да се види, нали? Та сега се почисти даже гумата тук от локви от такова. Но да е пълно мазало. Ето го и на тонката. Драйвера е някъде там. Той сега напускането се появява. Да, той напускането са. Хоп. Малко е станала двойна гумата. Тук сме, ето ни, на хижичката. След малко се включваме към спускането. И внимавай. Добре. Сега, днеска много внимателно, защото първо там булдозера къде е минавал няма да има да влизане към пътеката. Да. И второ падналите дървета. Да. И трето си на 3 бара. Винаги на 3 бара. Чао! Айде, приятно. Мале, тя е доста хръсталясала. Не мога много да се дава газ, защото просто мале. То просто е много хръсталясало тук. Оп. Тук е влизането. Да видим тонката. Много е хръсталясал, ама много е хръсталясал. Значи преди поне пътеката се виждаше що годе, сега няма никой. Те не се знае какво става. Няма, да, аз затова виж, че предпазливо карам, защото... Аз се туркам като... Абе, внимавай. Внимавам. Защото долу мога да има камъни, мога да има всичко. Сега тук по принцип или през уля, или отдясно, ама отдясно е тегаво. Сега ще видим. Брат, много се е изкопал тук. Чакай се. Уау! Мине, тук... Некак си е така. Тук по принцип като е по-изчистено може да се кара с 200, ама като не го знаеш по-долу. И тук продължава и багера го е булдозера, де. Айде тонката, айде момче. Трепане! Браво. Браво. Е, виж как е закопал тук пътеката са. Ясно. Тя е тук след храстите. Да, видях. Пълник, да. Айде. Внимавай дърво! Да не праснеш кофата. Тук са... Стой! Да. Имаше паднали дървета. Абе, бая си е хръсталясва пътеката тук. Чай, че нещо се случва. Добре. Ти не го не видя? Не. Какво е това, бе? Абе, той е с бодлина всичко са отгоре. Мале. Какво си помогнал? Тук е хръсталясъл много, брато. Много е хръсталясъл. Внимай, че има паднало дърво, май пак. Поредното. Ами, отдясно некъде трябва да минем, да.
Бесно хръстелясване. Ма бесно хръстелясване е тук. Май, пак си носиш нещо. Кеф има това Димо. Нищо не носа, няма. Добре. Продължаваме, значи. Тая пътека е станала мега дива. Дърво! Внимавай! Ти стана като змия. Толкова добър стана да ги заобикаляш тия дървета. Оу! Дърво! Дърво 691. Така ли? Лъзна ми е тя на обратния вират. Да, и на мен ми е лъзна. Даже на гумата ми се вижда къде е лъзнал. Чай са. Да сме back on track. Некак си. Оп, ето го. Нашия прозорец. Внимавай! Внимавай, че има камъни, листа. Листа с камъни. Оп! Браво, бе! Хикс е машината. Хикс е машината. Е, там сме на знак. Добре. То направо си е много чекирики тук. Има малко дръвче. Дърво. Дърво 895. Дърво. Мале. Не, тук е станало некараемо вече. Баси мамата. Екстра е. Пак има паднало дърво обаче, стой. От тук се минава по принцип, така. Оп. Хоп. Внимавай! Внимавай, да! Чакай да спра да го изчакам. Абе, долу е тук. Спра да го изчакам. Диво хръстелясване е това. Убийство! Диво хръстелясване. Нали? Много добре, да. Искаш ли малко да починеме? Не знам как са ми спирачките, ще да помириш. Да помириш, вика. Да. Да починем? Да. Добре. Стана къде беше? Май е това. Да, това е. Само внимавай тук. Уоу. Пусни спирачките, пусни ги, не ги законтра и така. Добре, и така става, ама по принцип винаги трябва на момента преди да е блокирала гумата. Знам. Преди да е блокирала гумата, за да има... Чай само да видя. Сега сме тук долу по пътя май беше. Аз не виждам маркер. Защото май трябваше да се спуснем по пътя малко. Да.
Сега, не е това, не. Да, този завой го спускахме и там долу се включва. По принцип от тук е спускането, да. Ама нищо, де. Импровизирахме малко. Ето тук. Сега. Пътеката. Трябваше да е от тук, ама и булдозера го е закопал. Не от тук, ама булдозера го е закопал. Това е лошо обаче. Къде? Аз не виждам надолу как. Това е. Да, ама надолу. Не. Там е, да. Чай, че викам, аз и нещо поудявам. Това е. Само, че внимавай. Че е ровка пръста. Оп. Добре. Тонката е зад мене. Малко дропче. Дърво! Ела да заобиколим дървото е от тук. Нека си. Тук ще трябва да го избутаме. Няма как. Добре. Добре ли си? Да. Добре. Просто по-удобно. Да. По-добре така, отколкото... Да. Внимавай. Да, малко на нагорни ще има тука. Внимавай! Оп! Тук е доста техническа част с голяма денивелация. Само да изчакам тонката някъде. Оп! Си е било река това. Тук го изчакваме той. Давай, Тонка! Ти си машина! Мале, браво! От другата страна, знам. Браво! Ти си машина, братле. Ти беше отдясно. Там отгоре май. Ами да. Оттам има линия. Оп, перфектно. Давай, честър. Добре. Надолу би трябвало да е по-чисто. Да. Внимавай! Тук е тегава изорана секция. Тук е имало река 100%. Оп. Аз минавам през най-големите степдауни, разбира се. Да. Внимавай просто. Че денивелацията тук е големичка. Оп.
Гледай тук при мене. Тук съм. Сега тук има един дроп. Ние се знахме. Да. Ага. Ма има един финален дроп, който е много... Добре, давай. Да знаеш. Изглежда страшно, ама не е толкова страшно. Просто не блокирай спирачките. Можеш и оттам, да. Ако не блокираш спирачките, няма проблем. Не е много по-добре. Не. Добре. Както го чувстваш, не се напъй. Не го чувствам. Има много линии, да. Не го чувствам днеска. Не дей, не се напъва излишно. Почти пълен актив точки. Абсолютно. Тук просто идеята е да не блокираш спирачките и газа максимално назад. Да. Защото става много... То си е отвесно. Отдолу не изглежда толкова зле. Да, отдолу не изглежда толкова зле, ама като си отгоре е зле. Отгоре бабуната ме притеснява. Да, ама трябва да минеш от тук, от тази линия. Нямам проблем с отвесното, имам проблем с бабунката, защото знаеш колко ход имам и как се компресира. Да. И ме притеснява, че ще ме метне. Така. Съгласен. Това са ми възможности. Елата, брат. Добро каране. Браво. Айде, продължаваме надолу. Сега през най-дълбокото се минава. Оп, е така. Мъжката. Мъжката. Трепание!
А така! Дай му! После стана! Ето го и Уили! Да има ефекти! Густо! Тя така. Оцеляхме. Аз за това караме. Оцеляхме. Това оцеля ли? Да, бе, то оцеляхме. Опа! Тук да завършим клипа с бати тонката. Днеска добро каране. Хареса ли? Отлично, отлично. Само искам да видите момчето с какво спусна ендуро пътека. Нали, с твърдак. Кой знае какво? С твърдак. С горе-долу ендуро гуми, по-скоро между хикс и ендуро. Те килата са проблема. И си караш Килата като 100 пич. плюс. Това е за днеска и до следващия път.